приятели! Днес съм с моята помощничка и на моята дъщеря и решихме да ви изненадаме, да направиме суши. Инче, да. Кажи здравей! Здравейте! Какво ще правим днес? Суши. Точно така. И сега ще покажем какви продукти са необходими за сушито. Аз съм взела, защото друг път сме го правили, малко повече ориз. Това е ориз за суши. Продуктите може да закупите от щанд в Kaufland. Ориза е 500 грама, ние ще използваме около 250-300 грама ориз. И ще има за още едно суши. Взела съм 3 краставици. Мислим да направим малко по-голяма порция. Купили сме сьомга, пушена, готова за консумация. Ласаби, което ще бъде за подправка. И задължително оцет за суши. Той е необходим за ориза. Ето го ориза. Също така и соев сос, отново за суши. Както съм взела и още един мой любим соев сос, дерони. Също така използваме за сушито. Е необходимо да направим сладко кисел сос с сол и захар. С захарта ще внимаваме. И ето най-важното. Не специалните нора кори водорасли. Ето ги. Аз съм взела 2, защото ще направим двойна порция. Отново те са закупени в щанд на Kaufland. Тук се вижда добре. Как ги водят? Кори за водорасли. Да, суши водораслени кори, нори се водят. Така. Ето, видяхте ги. Две бройки. Какво пропуснахме? Рогозката. И разбира се, задължително и рогозка за суши. Рогозката за суши може да си я закупите от биомагазин. Аз я купих от битов магазин. Имаме тук много хубав магазин в Габрово при сестрите. Оттам я закупих. И можем да започнем изпълнението. Като първо, разбира се, трябва да измием ориза. Инче, подай ми мама ориза. След малко тя ще снима инчето. И ето тук с тази купичка нагласила съм и да го сварим след малко. И сега трябва да измием ориза. Казах ти, че ще сложиме чеманичко. Защото ще направим малко повече. Ето, това е хартисва. Значи, по принцип ориза, колкото и да го миете, той винаги ще се остава леко така по-мътничък. Краставичките почти са нарязани и тук е инчето, която бърка ориза, който вече е готов. Нали, мами? Да. Там свежат нещата на аквасос и на ревита продуктите. Така, бъркаме. Ето, махаме тук. Готово. Бърка инче. Абсолютно е готов ориза. Сега ще го отместим от котлона. Чакай, мама, да го отместим. Така. Само дръж лъжичката да ни падне. Отместваме от котлона и ще го завием с кърпа. И сега правиме соса за оризчето. 2 лъжички захар. Мисля, че е напълно достатъчно. 1 лъжица сол. Може хималайска, в случай аз нямам. И използвам обикновена. Така. Слагаме. Сега ще сложа малко повече, защото ни е по-голяма дозата. 3 лъжици оцет за суши. Само, че ето той не е отворен. Готово. 3 лъжички. 1, 2, 3 и половина, защото нашата доза е малко повече. Ето, това е специален соев сос за суши. Отваряме. И там също слагаме 3 лъжици и половина. 1, 2,
2, 3, 3, 3,5. Стана малко повече. И сос дерони. Унисос, той е много хубав, тъмен. Там ще сложим 2 лъжички. Изглежда, че е тъмен. Да. Ето още малко. Стига. Готово. И всичко това сладко, всъщност става сладко кисел сос. Ето го, разбъркваме го. То мирише малко на сладко. Да, точно така. Мирише. И сега ще присипим оцета. Не оцета, извинявам се. Ето го как ориза. станало. Да. Трябва да е в неметален съд. Значи, мама, от тази страна, откъдето жиж. Го изсипваме. Да. Вижда ли се? Да. Доста сме направили. Имаме и 2 кори нора. Да. Ето. Така че мен ми се струва, че в случая нашата доза си е направо двойна, защото ще правим 2 кори. И сега ще ви кажа какво ще направим. Ще сложим още една, ще станат лъжиците 4. Але. Да, не е проблем това, защото ни е много ориза. Нашето количество е много и заради това и още една лъжица. Ние сме го правили друг път, но с по-малко. Аз се опитах ориза як. Харесва ли ти ориза? Да. Много вкусен. Така. Искам много да прикалявам с захарта. Съвсем малко ще добавя. Идете сега. Ето, това е. Една бучка добавя. Една бучка, просто защото ориза ни стана много като количество. Да. Добре, хайде сега да изсипеме тук. Вижда ли се добре? Да. Ето. То така ли трябваше на видео? Да, точно по този начин. Някой да извъни. И, Не познаят номер. и вече Бъркаме. да... Ето. Тук, предварително, Инче, покажи. Ето ги краставичките. Вече сме И ги сьомгата. нарязали. Да, ето как стана ориза. Сьомгата. Е много вкусен ориза. И краставиците. Инче, може да го опиташ, после ще ти дам. Добре, супер. Така, значи, сьомгата. Ако някой не обича сьомга, може да го направи с какво? С рулца от раци, Да. с кариди. Да. Има много варианти, Да. които могат да се използват. Ето, снима Инче ориза. Ето ориза как стана. Изглежда много вкусно. Да, и мирише на вкусно. Да. Сега отваряме корите нора. Ето ги как изглеждат. Те Как миришат мириш? много. Сега продължаваме. Слагаме мъничко ориз и гледаме да го разтиламе. Хубаво. Да, хубаво. И да бъде в началото на рогозката. Дай да не слагаме много по края ориз. Да, точно така, Инче. Браво! Ето там вече имаме едно готово направено. Сега ще снимаме това. Как става? Така. Да. И това е напълно Готов. достатъчно. Натън ги слагаме една. Две. Ето така, 2. И рибката. Рибката е достатъчно, ето. По този начин 2 рибки са напълно достатъчни. Защото то става доста дебело. Съм само една кухненска роба. Да се избърша. Момент. Някакво по-тънко парченце. Даже ще ги нарежеш, ще го скъсна това. Така, готово. И ето свиването. На нашето... Ето, почваме така. Използваме рогозката, за да свиваме
с нея. Да. И пак е много сложено, но следващия път ще го направим. Тези малки саламчета. Малко. По-мъничко. Да. Ето го. Нашето саламче. Нашето суши. Да, суши. Изглежда още Да. по-хубаво. И там е още едно, може да го снимаш, но Ето го. продължаваме. Да. Продължаваме. Може ли да го направя това? Айде сега ти. Обаче Инчето го направи това тя. Инче, само може мъничко да ги подгъниш краставичките, да не бъдат така. Разбираш ли какво искам ти кажа? Че са много дълги, достатъчно е това като количество. Подгъни ги. Ето готовите. Трябва да покажем на Тук, камерата. Добре. Сега сложи рибка достатъчно. Айде сега слагай 2 рибки. Е напълно достатъчно. И мога да преместя. Сега го скъсай това на 2 сърчички. Така, едното в това, другото ето тук. Добре. Мъничка взими. Това мъничкото парченце за средата. Айде сега навивай. Ето така. Така. Добре. Върни. Така. Айде сега. Стоп. Служи сега рогозката. Добре. Спри. Добре. Браво. Охо. Супер е. Инче. Браво. Добре. Айде още на рогозката натисни още веднъж така хубаво. Добре. Върни. Ето и нашето друго суши готов. Служи го в чинийката при останалите. Да. Айде сега вземай другата кора с лъскавата част надолу. Тя Ето тази, да. Чакай да погледнем пак. тази. Ето тази. Айде. И продължаваме. И ето, Инчето снима. Така изглежда нашето суши. Вижте за какво голямо количество сме направили. Ето. Да. И сега започваме да режем. Да. Ето. Вземам най-горното. Всъщност, мами, само на дъскичката, на дъската да сложи. Ето го и нашето суши. Да. И нареждаме. Да, и така продължаваме с всички сушита. Ето много снимай. Стоп. Инчето даже току-що я опита. И как е, Инчи? Много вкусно. Много е вкусно, да. Само тук настрани. И аз така мисля, че стана много добре. Може на малко по-дебели парченца, май тънички ги правим. Нищо. Ето нашето суши. Вижте, красота. Много е, но мислим да хапнем. Осаби сос ще сложим тук. Инчето малко е извадила от него. Също така ще сложим сос на дерони. Ето как е. Да. Да. Така. И ще сложим и това колко е люто. Да, това е много люто, точно така. Инче, снимай ги тези неща и сложим в една купичка. Ето и всичките. Сос дерони. Дали толкова много в 2 чини сме сложили. Да. Ето и другото. Малко ферони. Дерони. Соев сос. Да. И това е. Чао, чао! Чао!